Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Супермаркет Симулатор. Като преди да започнем, искам да ви споделя и за новият апдейт на играта. В него човекът, който зарежда магазина, когато стоката свърши, вече не само зарежда магазина, ами взима стоката от улицата, което значи, че аз няма да се занимавам с това. Другото, което има още апгрейди за склада и може да бъде по-голям. Имаме повече кастомизации за тапелата на магазина. Можем да сменяме мястото на входа, което е изключително яко, защото най-после мога да го мръдна само в единят край, а не да седи по средата. Също можем да боядисваме стените и да сменяме полът на нашия магазин. Плюс имаме нови хладилници, фризери и шкафове. Но сега да видим. А вие ако желаете още на играта, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Така. То всъщност какво ще му променя мястото на входа, като то няма накъде в момента. Магазинът ни не е толкова голям. Но можем да му сменим името. Което нямам представа как става. Най-вероятно от компютърът. Така. Оу! От 250 само взиме. Това ще изчака мъничко. Плащаме сметките. Не имам още един човек, който да се занимава с стоката. Ще купим тези двете, за да разширим. Ето така. И сега това цялото не мога да го... А, мога, добре. Мога да го взема. Уу! Само, че тук имаме хладилници. И няма как да мина от тук. И ще направим малко подреждане. Че е някакъв тотален хаос в склада. Трябва да се погрижа за това и магазинът да бъде разширен максимално скоро. О, аз мога всъщност да го направя 11 000. Няма да го направя. Много пари. Ау, имаме и ъглови шкафове най-после. Мини хладилници, дисплей фридж, двоен такъв. Ехе. Те се сетиха. Ето ги боите, ето ги и подчетата. Като това са глезотийки. И аз в момента май не мога да си позволя вземане на повече шкафове. Тъй като то просто е някаква тотална лудница. И няма място. Картоф имаме, от тези тук работи имаме от всичко, яйца. Като цяло хладилниците изглеждат заредени. А от кое нямаме, я да видим сега набързо ние. Двата вида захар, сосове имаме. Кафенце. Шоколад, мляко. Оле. Доста неща съм. Ще е хубаво, както в играта, където имаме магазин за дрехи, тук да ни показва с колко разполагаме. Защото... сега, например, вече горе-долу забравих. Знам, че трябва да добавя от двата вида захари. Трябва да добавя мляко. Шоколад, евентуално. Имаме сладолет. What? Оле, майко, аз тия бях забрал, че ги имам изобщо. Пилешко трябва да добавя. Чай, кафе. Ето това. Ще ми даде ли повече от 10? Не. Добре. Но сега тези би трябвало да се вземат за работа. И опала, а така. Даже зареждат директно в магазина. А така, реди пилешкото, реди пилешкото. Може малко сапунче, брашно и от тази зърнена закуска. Чакаме сега нашите работници да заредят и отваряме магазинът. Абе, я дайте да им помогна малко аз на тях. Че те хубаво зареждат, ама забравих, че аз мога да им помогна. Освен това, имаше нещо друго в апдейта.
което позволяваше да местим нещата без кашони. Я да го проверим това нещо как работи. Не виждам как работи това нещо, аз взех целият рафт. Окей. Нямам никаква идея. Този кашон е чисто нов. По-добре тук да го оставим. Ето така и чайчето да наредим. И можем да отваряме така. Айде. Раз, два, три. Вратите отвори. Имаме едно, две, три, четири празни пространства. Които могат да свършат перфектната работа точно за един нов лиценз, между другото. И знаете ли какво? Дайте сега ще започна да подреждам нещата по категории. Добавям е така от всичко по две. От тази категория. Знаете ли какво? И аз стига толкова, че може да не ми стигне склада. Аз малко така предобрих. Сега това тука ще ми трябва, пък аз няма да мога да го намеря. Паста. Оле-ле. Оле-ле. Идвам. Идвам. Секунда. Опалянка. Не, що кеш? Трябва да му върна 21 и 20. Майко мила. Какво направих аз? Ле-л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 е. Това няма да се получи със склада, както си го мислех. Да работи като един голям хипермаркет и да зареждам само склада. Може и да стане, ама трябва да е доста по-голям. Така. Браво, моето момче. Така те искам. По бързата процедура. Оп. Ние сега ще вдигнем ниво между другото. Кеш. Пет. Ето така. Охей! Колешке! Какво направи ти, бе? Изкуби ми картофите от Самоков. Майко мила. А така. По най-бързият начин трябва да добавим self-check-in. Сега ще вдигнем ниво, но... Я гледайте. Всичко останало е здраво заредено. Само пастата така изнемогва малко, ама... Ей, сега ще я вземем и нея. Шоколад. Ей, тук виждам, че има шоколад. Още един клиент. А така от скъпото, леле, е три такива. Тази ще е със 150, сигурно сметка. Колко е? 121. Добре. Бях близо. Оп, точно 66 стотинки. Препарат за почистване. Не бе. Затвори. Още брашно. Ей, тук долу и това трябва да е брашно. Да. Горе-долу се позачисти вече улицата. Този препарат къде го дянах? Ей, там горе. Ей, сега ще поръчам паста. Въпреки, че има не толкова зле положението. Оп, две пици. Айде, готово. Ле-ле! Тука на моята каса какво стана? Картофите свършиха. Сигурно. Ей, сега ще скоча да проверя какво се случва с тях. И защо ги купуват толкова много. Така. Да. Трябва да заредим картофи. Чакай малко. Добавям това. И... паста. Опалянка. Давайте, давайте. Носете ги тях, че свършват и пастата. Тук всичко е окей, супер.
Поне кеш да има. Това какво е? Някакъв си чоп. Така, трябва да заредим от мезетата малко. Опалянка. Фрич. Дайте да ги намерим. Това 200! Стана ми лошо. Леле. Добре. Ей така ги добавям. 1300 сметка. За 7 продукта. Това е... много лошо. Нали? Те хората ще ги изкупят, де ама... 39. Точно ще връщам. Пари трябва да изкарвам. Оп. Леле, между другото да ви кажа, че... днес на Лидел чаках 40 минути да си платя 2 салама за кучето. Направо толкова бавно обслужване не бях виждал. И ако баба ми не ме накара друг път, аз повече там няма да стъпя просто. Кауфланд нещата става 10 пъти по-бързо. Опалянка. Пре... колегите и те са муднички малко в моя магазин, ама на тях им е простено. Мои работници са все пак. Пре, захарта отново гледам, че... свършва. Туна нямам. Туна трябва и вода. Ай, в склада имаме лампи. Туна. И от двата вида вода. Нещо друго. Не знам, то тази стока как не я откраднаха до сега. Нямам никаква представа. Тя виси отвън вече цял ден. Ако е в България... йок стока. Тъй. Нека... помогнем мъничко. На нашите двама изнемогващи работници. Това само едно ли е останало? Хвърлям го, не мога да го пазя. Тази вода. Ето така. Добре. Запечатваме кутията. То нямаме много място и в склада, между другото. Оля, така от скъпото мезе. И какво си взел? Някакви продукти тук. 55 стотинки. Супер! Днес може и да вдигнем 300 ниво. То сапун... представам си от колко време седи на улицата. Така, ето тук. Склада ни трябва още лампи, обаче. Леле мале. Развихрих се просто днес. Със сигурност сме направили ядски много оборот. Оп. От хищчетата. Те не се купуват толкова много. Мисля, че днес най-много пари сме изкарали от картофи. Мусака. Мусакица. Къде седи тази мусака? What? Къде ли нямахме наредена мусака? А! Как така, бе? Много странно. 3.57. Трябва да имаме някъде. Или аз съм сляп. Моцарела нямаме, между другото. Но не, аз не виждам къде имаме мусака. Оле, с чая сме предобрили. Много чай. От тези. Има яко. О, чакай малко, клиент. На моята каса. Добре, щях да изтърва доста пари. Щеше да се тръгне накрая. Знаете ли какво? Нека им помогна на тези. Да вкараме стоката, пък те ще разпределят нещата. Ама със сигурност има... сигурно 1-2 продукта, които не са били намерени. Пича, какво е направил?
Що не го прибира този сок? Ще го крадеш ли бе? Ей! Било пълно навсякъде. Ето. Вече не е пълно, прибери го. А така. Ще се сетиш? Еми чакаме да позаредят. Аз пак казвам... Май с мусаката съм се оплескал. Дайте муцарела само да видим. Ето я мусаката бе, ама тя била от другата страна, не съм я видял. Опа, нищо. Малко я пренапълних нея. Муцарелка, кое друго е празничко? Двата вида кашкавал. Пилешко. И това е. От всичко друго, а и шампуан. И готово. Ама не може да поръчаме днес, така че нека минем към следващия ден. Бум. Всичко сме имали. Топ. Total Profit минус 4000, това изобщо не е приятно да го виждам, но сме заредили стока за адски много пари. Кетчупа и кола содата са надолу. P63 и кетчупа. Той сякъде... Аха! Чакай бе. Ха? Аз съм го дал по-евтино. И нещо имаше... Което се беше увеличило. О, захар имаме да поръчвам още. Ей, ама така не си го направиха да мога да ги виждам всичките продукти, които са надолу и нагоре. Сега ако не го видя... Горя. С някакви стотинки, ама все пак, ето го. Картофките. Пич! Ще те уволня, какво си забил? Оле, боже... Другия къде е? Другия е напуснал! Уволнявам ги двамата и ще си нема нови. Те, какво си мислят? А така, гледайте новите момчета как веднага бачкат. Оният там ще ми мързелуват. Чакаме да заредят само и отваряме. Добре, мисля, че всичко е заредено. Тези тук имаме бая-бая бройки. Така, отваряме. И да видим колко пари ще изкараме днес, като ще се опитам да не зареждам нищо по магазина. Въпреки, че така като гледам, пак нашите приятели са бъгнали. Какво толкова... Какво толкова ви е харесало тук, бе, хора? Не мога да разбера. Ай, разкарай се! Ей! Шебек, мръдни се! О! Сапуна ги е бъгнал. А не. Ей, това! Дето е само едно вътре. Аз ще го фърля. Та ябълка е прокалната явно. Не знам, що така се бъгват. Добре, айде! Днес се целим към... 7000 да кажем. Я! Два агента под прикритие тук, що пазаруваха от магазина ми. Тарикати? Готини типове. Знаят къде да пазаруват. Така, аз забравих да проверя, обаче... тия пак... Нещо ги бъгва. Защото си взимат едни и същи кашончета явно. Добре. Ама ще ги оставя. Те са близнаци май. Хванал съм готина обява явно. Тъй. Следващият касиер ще бъде на 300 ниво. Което е съвсем скоро. Да си платим сметките. И другият лиценз също ще бъде на 300 ниво. Като ще имаме 3 вида бири. И още също с 4 вида бири. Хумус, водка, чипсо, о, главно алкохоли. Мале. Добре.
Днес започваме да продаваме алкохол. А така. Което ще отнеме обаче малко време. Този явно бая си е нацапал от тях. Щом взе толкова много мистър Пропър. Опалянка. Ядеме сега какво се случва тук. Картовки ни трябват и пилешко. Отивам да поръчвам. Стидаш се караме. С тези ще се караме. Оправили са някакви бъгове по играта и са вкарали други бъгове по играта. Това горният ли рафт е бава? Май. Не знам. А се очаква между другото още апдейти, като в първоначалното меню на играта пише какви са те. Ама не си спомням. Така че ако искате може да си върнете просто видеото от началото и да видите. Знаете ли какво мога да направя? За да им улесня малко работата на тези двамата. Този хладилник ето така за водите тук да го сложа. И от тук май вече може да се минава. Да, ще бута леко кашоните по стените. Опалянка. И 68. Ей, колко съм точен. Ех. Просто... Мръднете се, бе. Шебеци. Ще ви... Запуша пътя тук, ето така. И готово. Тази врата е напълно отворена. Който иска може да краде от склада. Аз да обслужа тези две дами, които като гледам са се сбутали. Охо. 68 долара ресто. Остана, бе. Мале, аз не знам кой обслужвам, честно казано. Той е някаква тотална лудница. Той е май мина към друга каса. Опа. Готово. Ей, не мога да смогна обаче. Много клиенти, много чудо. Твърде скъпо. Е, кога е по-евтинял, бе? Аз съм го изтървал. Опси. Случва се. Аз да гледам само някой продукт да не изчезне от наличност, че... Въпреки, че не е някакъв сериозен проблем. Буквално магазинът ми е толкова добре зареден, че... Няма какво да ме притеснява. Яйцата от 12 и от 8. Трябва да заредя. Ей, сега го правим. 8 и 12. Готово. Имаме още 2 часа до затваряне. Като цяло... Какво чакаш? Той се реди на другата опашка. Да, касите са малко лошо наредени. До 7000 можем да избутаме. Имаме 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 клиента някъде в магазина. По 100 кинта всеки, точно 7000 ги забождаме. Я да видим. Еми... Някой не 100 да има, пак важат. Ох, аз огладнявам и след малко излизам в обедна почивка. Вода трябва да купя. Опаля. То каква е разликата? Олев марката. Откъде да знам коя от двете марки нямам? Ужас. Малко повече кеш за мина отколкото трябваше, ама нищо. Да не забравим, че ще идват още клиенти. И след работното време, тъй като... магазинът затваря в 9, ама те си идват. Малко са нахални. Още картофи. Айде още 500 долара. О, това става туалетна хартия. Трябва да му върна
44 и 20. Така. Ао, сушито е скъпо. 113.06. Супер. Е, ще ги направим без проблем. Това беше за мина деня. 1, 2, 3, 4, 5. Охо. Никакви ядове. Даже 7500 можем да ги ударим. Сега ще видим, да не казвам голяма дума. Ама аз вярвам в способността на хората, които пазаруват в моят магазин, че обичат да харчат пари. И буквално тези двамата, които дойдоха, изхарчиха супер малко при мен. По 40 долара сметки. Ей, в тази жена е истината. Тя е напазарила яко. От друго нямаме. Пак от двата вида кашкавали трябва да заредим. Утре. Ето така. Това. Някой няма ли да дойде на моята каса? А, още едни близначки имаме тук. Моцарела и пармезан. Моцарела и пармезан. А така, ще дойде. 7000 ги ударихме. Всичко е точно. Тези продукти, о, тези са по-скъпички. Така, 200 долара сметка. Красота. Туалетна хартия трябва също да заредим. Добре. Ей, колко добре си познавам клиентите. 14 стотинки. Сериозно. За почти 200 долара сметка чакаш 14 стотинки. Без коментар. Така. Туалетна хартия. И туе. Друго нищо няма да зарежда май за момента. Познах иначе. 7600 долара. Бум. Завършваме този ден. Един продукт е бил твърде скъп. Видяхме го кой е. И сме с доста хубава сума пари в момента. И доста профит сме направили. Шампуанът е поевтинял. Добре. Сменяме цената. Оле, той доста е поевтинял. 5.64. Кто? Тук трябва да взема от тази тортичка. Само да поръчам тези неща. А не, мога да взема ето така. И поръчваме. Сега, нашите колеги трябва малко да се поразмърдат. Ей, ама няма да успеем днес да почнем да продаваме водка. Много кофти. Нищо. За другия път се гответе. Просто със сигурност. Буквално днес ще ударим 29-то ниво най-вероятно и до там. Да огледам набързо. Тези тук имаме се още. Мезенца. Пилешко можем още да поръчаме. 100 се свършва бързичко. А и хубавото е, че ще имам пари. Защото ако е някаква скъпа водка, няма да е лесно за зареждане. Мляко. Ох, този хляб какво прави тук горе сам. Скарах си акъла. И това е. Готови сме с покупките за деня. Евентуално ще направим някакво малко зареждане по време на работния процес. Сосове всъщност. Можем само да поръчаме преди да отворим и да започваме. Ся. Ето ги, намерих ги. Добре, че са едно до друго. Че нямаш кой да ги търси. Отваряме и започваме работа. Така.
Нека следим горе-долу продуктите. Как свършват? Тези яйца мисля, че ще стигнат. Туна още... А, не имаме туна всъщност. Ей, от нормалното мляко нямам. И содичка може малко да заредим. Добре, нека го направим. Сода и от нормалното мляко направо добавям два пъти. Също така... Това бюро ще го сложа ето тук, за да мога директно слизайки да поръчвам. Добър ден, господинка. Ела тук. 3091. Тип-топ. Правим бърз оглед. Тези тук е важно да ги имаме, тъй като са скъпички. 20 кинта е парчето. Мистър Пропъра. Има горе-долу. Колкото за днес. Чайчета, глупости, желирани бомбонки. Добре, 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 добре. Харесва ми как е положението. А! Това е твърде скъпо ли? Оле, кога му е паднала цената? То не ги изписва тия работи. Сгубих малко картофи. Айде, дърпай. 5 стотинки. Да се спънеш на тия 5 стотинки, ти казвам. Оп. Чакайте, Наташа, ще ги върна на по една, че имам в повече. Тоя хляб седи тука сигурно вече един месец. Не знам от кога не съм зареждал хляб. Може би евентуално преди когато направих голямата поръчка съм добавил някакъв, ама... Ще го едат леко твърд. Ей! Как ми изкушаваш да ти върна 5 лева, обаче ще си на плюс с малко. Затова... ето така. Нещо си обърках сметките тука. Нещо много слабо от към страна на клиенти. Трябва да добавят някакви скилове и билборди, предполагам, за повече клиенти. Някакви други работи от среща, които да функционират. Да разчупят играта малко. Да си имам собствена кола, да трябва да зареждам определени стоки от тайни местенца, например черен маркет. Абе, да се вкараме във филма. Картофите да ходим да ги събираме от Самоков. Опалянка. Склада горе-долу вече позачезна. О, нищо. Ще го презаредим по някое време. То на кое ниво бяха тия self-checkout работите? А не, тях още ги няма всъщност. Чакаме ги в следващият апдейт. А това е трипл фризер. Още по-голям. Оу, трябва да си взема такъв. Че тия моите са някакви малки. Добър ден, какво е това, бе? Какъв кашкавалец. Ай, дърпай. Така. 68 и 61. Точно трябва да му взема. Не дава момчето. Ай, турбички да добавят. Ама не аз да им ги давам, те да си ги взимат. Че ако трябва аз да вадя и трубички и да им слагам продуктите в трубички, направо напускам, ще продам тая каса и ще останат само тия двамата. Аз ще наблюдавам. Между другото, аз мисля, че тая година най-много гърмят тия симулатор игрите към това да бъдат пускани такива игри. Ох, аз свикнах да обикалям и гледайте сега какво правя. Мали, 115, не, само едно ще добавя. Никакъв шанс. Те така или иначе не го купуват толкова много. А така ме зета, тази май ще ходи да пия някъде. Ето така. Тези взеха ли? Да. Давай, зареждай бързо, че сега някоя ще мине да ги събере.
Защото аз мисля, че жените пият повече сутрешно кафе, ако не се лъжа. Ако не броим, нали, пушачите, защото мъжете, които пушат, и те май всяка сутрин кафенце с цигарка. Не знам. Аз нито едното от двете не правя, така че... О, денят свърши, аз сме направили не много пари. Едва 1000 и нещо от началото на деня. До 9000 ще избутаме, де. Но отново няма да успеем да ударим 29-то ниво. Срамота просто, срамота. Значи другият път вдигам 30-то ниво извън кадър. И първото нещо, което ще направим, когато започнем видеото, е да купим алкохолче. И да разширим магазина, защото на 300 ниво ще ни дойде опцията май за разширяване на магазина. Я да видим. Къде беше това нещо? Менеджмент. Ето така. Оу, той сега го имам, ама струва 11 бона. Добре, ще трябва да посъберем и малко пари. Което значи, че може да съм с нивата малко нагоре. Или пък всъщност, той алкохол може да бъде нареден и ето тук едно равче да се сложи. Защото обикновено седи близо до касите. Някакво такова. В някои магазини, не навсякъде. Да речем, този в който аз пазарувам е точно до касите алкохола. И даже някой зад касите. Ама в случая, ако ги сложа зад касите, клиентите ще минават през касите и ще изглежда много бъгаво. Така че ще го измислим. Ако трябва, ще изкарам всичките рафтове навън и ще преподредя целия магазин. Това ли е? Аха, той още граби. Чакайте, че щях да приключа деня, без да съм взел парите на човека. Тива работи ние тук не правим. Изчакваме клиента и правим всичко възможно, за да му взем парите. Той даже дойде при мен. И, а така, 70 стотинки. Връщам тики до последната стотинка, да си спокоен. И така приключваме с този ден, като имаме плюс 2300 бе, горе-долу същите пари като вчера, само че сме дали 500 за зареждане. Краб стиковете са поевтиняли, а така. Абе, морските дарове не трябва ли да са по-скъпи? Къде са тия сега краб стикове? Къде седят? Оле боже. Нямам никаква представа, не е това. Ма не, наистина нямам никаква представа къде са тия работи. Ще го видя как изглежда после в компютъра и ще го оправим. Та, ние до тук ще приключваме с този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още на играта, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.